И накрая намерих. Да, виждате. Плувах колко повече от 5 минути, омръзна ми и си пусна Game Mode 1. На мен не ми пука лично за това. Лично казвам, за това на мен не ми пука много. Отколкото на много други хора. Ей, какво като сте ползвали Game Mode? Нещо да е станало. Някой да е умрял случайно. Не. Тук поне дърво има. И крави има. И хубаво е тук. И вилич, ако имаше... Перфект. Ще да бъде... Ама няма. Тази крава не иска да умира. Приятелката и ще умре. И прасе има. Всичко друго има, но вилич няма. Ой, овце има. Така и аз и без това вълна нямам. Не знам когато копая дали да снимам. Надали на някой ще му е интересно да гледа като копая. Но всъщност няма да снимам, обаче ако намеря някакви ресурси, когато снимам, ще ги вземам. Защото после да не каже някой, че съм си ги вземала от Game Mode 1 и така нататък. То, че няма кой и никой не се е абонирал за мене. То няма кой въобще да го каже, ама както и да е. С тази пръчка ще трепах крави. На. Всичко, ама всичко друго има. Но вилич няма. Ама и кол има. Аз нямам кол, за това ще си взема. Където спирах клипа на пауза, очаквам да има някакви проблеми. И ако има такива, не се чудете от какво са. Казах ви. Вече съм по-спокойна. Може и един човек да ми гледа клиповете, ама на мен не ми пука. Снимам си за забавление. Не за да съм известна, не за да печеля пари. Всъщност защо са ми пари? Какво ще си печеля с тях? Не, всъщност знам какво ще си печеля с пари. Си купя лекарства. Вече ептен подлудях. Аз предлагам това да бъде за този клип. В следващия ще... Кой ще прави в следващия клип? Ще търся място да си направя къща. И това беше за този клип. Ако нямате какво да правите, харесайте клипа, коментирайте и се абонирайте. Или пък ако щете, само гледайте клиповете, не се абонирайте.
Мен пак ме урежда. Чао!